Какво се случи? Ние там го прележим в тази кола. Ние пеша идваме, той момчето с колелото. Голяма сила от кола. Ние отгоре го виждаме, то караше някъде към 60-70. Той пресича и тук имаше един автобус и той силно караше. И момчето дойде до тук, той изведнъж, като го праснал един път с колелото и два пъти отгоре, е така, като парашют го свърли. Да бъде смърт. Смърт председа да бъдем. Каква смърт? Той Защо гледал той ли удари се? човека? Гледал ли се? Човек огледал ли се? Видяхме го с очи. Аз му записах номера и... Его номера го просто не мога вземахме. да А изляза. бил ли адекватен? Бил ли е пиян? Голяма пълно положение беше тази кола. Коездача бил ли е пиян? Моля? Не, Пиян, пил ли е коездач? Малко. Малко пи. Малко. Да. Ако е колкото там вас, пука вино. вие в момента сте пили доста. Не. Не. Малко. Това малко... Може да не е видял колата той. Сега, господине, мога ви моля, ние видяхме с очи, че удари тази кола с силно положение. Виж къде го удари на бялото. Аз виждам, че сте доста наквасени. Моля? Доста сте пили. Не сме пили доста. Той така и Аз съм изглежда. така говоря и плюс това съм чистоглед момче. Аз не виждам. И аз Не виждате, ама сте видяли, че би сте го ударили. с очи. Отдалеч. Виж какво го направи кола, виж какво го направи. Даме до една кола, до онова момчета. Ние сме приятели, Какво се бяхме един момент. Ние бяхме четиримата на гарата. Пехме по 3 ръки и от тук излизаме долу. Момчето не е карал силно, около 20 км. Е така, както се минат нормално колите. Той е пиян, зигзаг прави и го ударя момчето той, защото върху колата отива. Никаква вина няма шофьора. Коездач. Коездача е виновен, защото той е пиян. И аз съм пиян. И четирима сме пияни. Момчето няма никаква вина с за какво да го уляваме? Няма смисъл. Ние сме виновни. Не е той. Коездача на каква възраст е? Ние около 40 годиша. Аз съм на На 3 ръки, пресича с колело. Да, разбира се. Той кара бавно и пресича от зигзаг прави върху колата. Сега той каква вина има момчето? Няма никаква вина. Как се казвате вие? Аз се казвам Рашко Янков Миланов. Добре, благодарим ви. Айде сега, бягай. Само да ни кажете това. Изнудвали ли са по някакъв начин пияните Да, господа? исках да им дам пари да си ходят. Вие отказахте. Отказах, исках да дойде полиция да разреши случая. Изскочили на платното, какво се случи? Да, изскочи пред колата. Погледна към колата и лял рязко. Може би не са му стигнали парите за още ръки. Нямам представа какъв е случай. Просто Как ви изглежда тази цялата ситуация? абсурдна.